Бабо, не дериви се, моля ти. Не риви, бабо. И да ривиш, файда няма. Няма файда. Това не мяра, вижтига. С бедничките ръчички, само двамата. Сми, като ковали. Къде бяхте вчера? А не, аз бе. Аз бях на работа на старски дом. Отидах ми с сестрата нагоре. Огъня гореше отдолу гробищата. И по едно време вече отидах ми надолу на дома. И обаче един голям пламък тука. Нашата директорка вика, Минке, давай да отивам къщата да спаси ми. Дойдех до тука, той нищо не се гледа. Моята внучка вътре се заторила. Я не, бабо, бягай надолу, бягай, бяга лапито надолу. Само един мотор на моя син спасих. Другото всичко гори, всичко. Това беше. Нямам друго, какво ще прави, къде ще отида? Къде? Нямам никъде. Хубаво на моя син, на моята се кърва, къщата е здрава. Само ще отидем да живеем. Тук вече какво да правя? Нямам тук нищичко. Всичко, бурканите изгоряха, всичко, нови бемили, всичко. А детето тук ли беше, внучката ви? Да, тук беше. Тук беше, вътре в къщи, аз бягам тук. Бягам от тук. Яни, бабо, Яни. Кажи, бабо, бягай, бабо, надолу, бягай. Тук беше внучката, 10 годишна. И бяга надолу лапито. Камета, сина му, нафърли тук, закарана в крайно. Лапито се обадало на 112. Идете да помогнете на баба ми, дядо ми. И аз бях в Крайново. Питаш ли ма душата ми? Изгоря на цяло къщичката ми. Съфтет вътре, бурканите. Няма нищичко. Момчета гасиха до сена още. Още бурканите съфтет вътре. Врат. Тале, къде са бурканите? Мина тук, бъд. Ела да ги ще още. Още съфтива. Твърчи. Тук внимава сега, тук да ни пане нещо. Внимава. Пазете са и ви, пазете. Тук на машинки и майми. Работи, бурканите на турията, всичко ни е вътре. Его, още гори, още гори. Буркани, компоти, всичко. Това не беше избичката, тук там банята. И това е. Какво успяхте да вземете? Нищо! Нищо, абсолютно нищо. Ето тези дрехи, като са на мен, това ми. Е, както бях така, ми донесаха тази блуза. Те с тази блуза долната, е тук гасих. Нося вода в чешмата, надът, напред, отгоре. Само малко дърва спаси ми, другите нарязат и изгоряха. И колилета имам и внучето, аз. Казахте лична карта, друго нещо? Еми парите, пари имаше някой лев за хляб и парите остана вътре, личната карта. Диабетик съм и хапчета не можа да си взема. Пушките вътре. Пушките на дъщерята и на сина. Е, и такъв е работа има. Мебели имаш. Нови пипи. Как се казваш ти? Янчо Милев Янев. А вие Минка? Минка Грозева Янева. Пари 5000 лева назад. Я печката чиста нова сега купих за 600 лева. Оне ден е купи ми и изборя вътре. Всичко изгори. Тя и замина. Всичко имах много, но няма вече нищичко. Кутинки имах, кучета имах, тука кучета. Изгоря, кучки, няма ли? Еми, това си не е от тук. Колилото бе коста. Тук е колилето на детето, там колило. Няма нищо вече. Нищо няма. Инвентар, инвентар за мисирчиците, тега мисирчите не останах. Тук ярма малко. Кокошките тук изгоряха вътре и са. Ето го мисира. Ай, това мисира изгорял.
кокошките и гекаря. Ето, тук бяха направено с една мрежичка, там вътре бях ги затворял. Ето, горени сирки. Останала ми една само ега тук, къде е. И та нощ как е оцелела лисиста, как не га зима, не знам. Его, с 2-3. И това е. Тук носа вода, да гаса, прасках малко, тези дърва ги прасках. Те останаха. И тук така, после момчета като дойдеха, тук вече я сято с шипа, ма... няма шипа ми, го враха и затова не изгоря. Иначе, ако беше още тогава, ще да заминим. Ето ми сирките, ето кокошки. Кокошки там вътре. Вищичко няма вече. Тук е горе, зачката за дърва. За 6000 лева си купува машини, няма нищо вече. Римарке, тук това римарке беше за нивата. Ма какво мога да направя? Тук фърлям вода, фърлям. Там от тази врата се изгоря. То с още дойдени в темното, ко да гледам то, всички легла, са изкривени, а тук няма ко да паме. Пиралната ми изгоря, печката ми изгоря. Табосното е пана, тук да няма ток сега, ама не знам. Тя и са изключени толкова. Бали, то всичко горяло. Това не е да влиза ни бам, това ще бъде избата бам. Е, ето, тука, тука ми е, та голямата стая, тука е. Това гридорет или плоча е? Плоча е дюс, до, гори и долу ма. Тука има плоча, тука няма плоча. На тази стая и там плоча. Дай тогава да ни влизаме по-навътре. Еми, какво да правим? Да. Его раклата се гледа там. Тук печка имам, камина, другата печка, пералната, тук чешма имаме, тук тази стойка на телевизор беше, е, тук ми беше чантата, капчета тук ми бяха, обаче станало всичко въглено. Махай се! Не бягам. Махай. Дърво малко, а смичката няма нищо. Работам на старшия дом. Върнаха ли хората? Не знам, господи. Да, върнам, така е. А къща, че няма. Тук ще има някои неща. Беше там по стол.